Не знам, че. 15 минути. Изтирали сме го? Не, бе, спокойно. Има ли? Да, има, хари. Ама наци бе, Ама сега, трябва да взем нова батерия. там има... Сега снимаш ли? Да, сега снимам. Окей, значи... Снимаме, човек. Окей, значи... Фелнахме в библиотеката. Няма, Йода го няма, И Йода го съжаление. няма. Да снимай малко. И на къде така книжарници? Ей, там, да, ако още там. Как книжарници? Аз не знам коя трябва да изтегли от нета. Знам как се казва, съм гледал само. Star Wars филм, Коста Негри изгониха от библиотеката и накараха да изтрием видеото, обаче ние сме гадни педераси. Изтримаш снимка. Не. За търсенето на Йода! Моя мен. Аз не съм Йода, ето го Вейдър. Го търсим Йода, ето го видите. Там е, ето, погледнете къде е Йода. И аз снимай. Добре, продължаваме търсенето, търсим Йода, матафака. Айде там долу. Те се сигурно как долу ще не изгонят. Да, знам. Ама ако влезна, ако не е не е писал, с маска ще не изгонят веднага. Чакай да, това някак няма такова, това някак няма статус веднага. Какво? Човек, и гледай сега отиваме в затвора и totally worth it. Да. Но това наистина е така. Тони, любовницата си с малко. Да, не ми да. Сега ще покажа моята жена, с която ще се женя. След години. Това е жената на жена ми. Това е жената на жена ми. На мен, на жена ми. Аз съм жена. Аз съм момче, между другото. Не пишете тук коментари отдолу. Ако изобщо го кажем... После ще покажем и Дарт Вейдър колко е добър клон ли си те. Всъщност искат да кажат, че той е момиче. Да. Слънцето не знам как. Всеки път. Аз съм осиновен! Ау! Елете! Йода, он съм два малко зелено човече, като... Някъде надолу. Братан, добре! Продължаваме нашето търсене. Извинете, виждали ли сте учителя Йода? Хайде да продължаваме търсенето на Йода. Продължаваме търсенето. Казах, че е напред. Продължаваме. Това ще стане някакво видео. Не, смисъл. Аз съм най-епичен. Това маска не е честен човек. Аз съм някакъв педарски камера гай, ето такъв даже не се виждам в видеото. Аз съм някъде тук на всички. Дай да снимам, ако искаш да видиш колко си пусти. Знаете ли, чакайте се на гласа. Не плати обаче. Добре, няма колата. Извинявай, че колата. Абе, ама, тази книжарница. Тя вече е затворена вече. Бащи Герман. Добре, ходим към шамана, там може да е Йода. Може се е скрил да е направил водомагия. Там, че не Пред починам. камерата сега да имам и материал за после. Материал. Дайте, виждали сте учителя Йода. Не е луд, вие сте луди. Не, луд, вие сте луди, аз съм нормален гражданин на закона. И обичам да нося меч. Той ми се време. Аз съм осиновен! Още го приспява, много далече. Витегите. Виж ги тяле! Виж ги тяле! Виж ги! Абе, не се брие, тока аз нямам. Не гледай камерата, уър. Тони, това не се видя. Гачета. Кой? Кой не са ти, Тони?
Вървю! Рукаста. Абе, леко е, ще има цъпнеш някой да снима, май. Рукаста пенис снима. Окей, постигне. Оле, пенисовиден храст. А като мое. Готиния, всяка има пенисовиден пенис. Но само с шаманите, все едно не изгонят само. Абе, шамана е готин, той няма да изгони хората. Това наистина, той няма да изгони, това наистина. Няма да изгони феновите си, майна. Феновете на междузвездни смигали. Това беше грубо. Смигай. А ти какво викаш между железни? Другото вика между железни. Мъкни е, Тони. Нико е. Той ще забрави междузвездната софалка и ни дойде. Шамана! Първо Йода тя някак шамана. Не шамана. Не ще питаме Шимана за Йода, той му да знае нещо повече. Шаман. Да, ще разкри бъдещето. Ще види къде е Йода. Шамана сега го няма. Шамана го няма сега. Шамана е в почивка, писи кайфият. Отново намерихме Дарт Вейдър, който скрива маска. Това трябва да му е правил. Какво си правил по пътя, бе? Добре, това ми разбрах погрешно, честно ви кажа. Какво си правил по пътя с това меч, бе? Пускал е. Мъкни е, Крис. Някой те е питал. Макс, а мъкни е. Добре, сега ще трябва да седим тук. Чакаме Шамана. Не, Ари... Той е в обедна почивка, писи кайфият. Днеска неделя. А, за него няма почивка, бе. Той ще мага. Освен обедна почивка, като цяло няма почивка. Крис, нали в теб ме асоциира е гей? Не. Окей, Ари, сега трябва да се набра. Вече епически. Готиното прибиране на меч. Ти съм с Вейдър най-як, аз съм Тони, влезли само е. А, аз съм наци Вейдър, майна. Сега къде ще ходим? И в момента бият... Тук се бием. Оля, арената! Арената за битки! Ай, между... Розови ще влезе вътре. Да. Ай, се бият! Не знам да търсим го. Да, трябва да го намерим. Защото сега може да се изгубим. Поблизо се чува. Не те учител, само че той сега е болен. Ама е стар, има склероза и не помня къде върви. Не върви, той не вижда, не чува. Той стар човек са. Склероза. Те по 3 ракии на вечер. Ами, Чакаме арената да се отвори. аз съм осигурен! Това персони, ма. Аре, Тони. Ай в арената. Ма има вътре се разпозна, какво трябва да това? Защото това е арената за битки. Ти ще се биеш с ей то гей, къде е? Ще повредим тази система! Ай, влизайте и вече няма на фанат. А, да. Също така е, до фотоапарата. Песента на човека с астмата. Мъкни е тока, аз си дишал. Това не е токата, това е аксел. Ще си дишал, перас. А сега, Не, Тони!
Ученик Тони, добре ли си? А сега пуса дай мадафака дай. Спадна му каската. Ау! Ти го е гей. Ти бе... Не, дай. Виж си деформираното физиономия. Трябва да разберем кой си ти всъщност. Някакъв грозен табанара. По-добре с маската. По-добре с маската. Много си грозен. Грозен. Тони, почвай го къртиш. Под маска трябва да взимаш. О, мириши е, махнете го. Аре тока, Тони, убий го е. Чорапки. Сега ставам моя Люк Скайуокър Вейдър. Now I'm Nazi. Опа. I'm Nazi Vader. Какъв то гей, бе? Какво влияш в фонтана, е? О! Ти си в камерата, ако беше след. О! Аз съм А, той не танцува и това е.